Здравейте, приятели! Днешната рецепта е пържени сиренки, а за тях са ни необходими брашно, яйца, домашна чубрика, бак пулвер, сирене и малко сол и, разбира се, олио за пържене. Започваме с смесването на продуктите. В брашното се добавя около половин чайна лъжичка сол и една чайна лъжица бак пулвер. Разбъркваме добре. Добавяме и натрошеното сирене. И накрая слагаме чубриката. В отделна купичка си чупим яйцата и после ги прибавяме към брашнената смес. Разбиваме яйцата и ги прибавяме към брашнената смес. И започваме да си оформяме тестото. Изсипваме сместа върху плота и ще го измесим на ръка. След като сме оформили тестото, леко набрасняваме и с точилка поправим около 2 см. След като сме разточили, си взимаме една чаша и си режем формичките. Пържим на загрята мазнина около 2-3 минути на страна. Вадим върху хартия за кухненска хартия. И продължаваме с следващите, докато ни свърши тестото. Приятели, това беше днешната рецепта. За още рецепти ни последвайте. До скоро!